Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате, днес играме Snipers vs. Hunters. И не забравяйте хора, че днес от 19.00 започваме с лайвстримът на GTA. Поне за днес ще бъде само на GTA, може би плюс ще накрая малко ще позалагаме в CSGO Stronger. Освен това, мисля, че вече другия петък ще мога да стримам и на Overwatch, но ще видиме. И така, започваме с първи раунд. За малко спирахте път, защото бях изключил звука на играта, но започваме. О, Зенторната! Супер. О, имаме много. Така. Хубаво, че ограничението е само до 8 човека, понеже иначе става твърде претъпкано. Мале, трафикът е включен. Джъмповете са прекрасни. Не успях да се... Оу. They see me rolling. Уау, по-леко бе. Сириус, кой го каза? Не. What? Пич, ти леко казано лагваш. Леко казано. Леле, мале. Тук не трябва да има грам за силка. Оу. Добре. Значи да речеме. Не, отново ли? Мале. Та заболя. Останах само аз и The Shadow BG. Мейт, къде си мейт? Не ме стреляте? Не? О, този ме оцели! Фак. Леле. Оу, паднах много лошо. Моя човек къде е? Добре, аз ще... ги увличам. Ох, той пък нищо не направи. Връщам се! О, гумата! Сейв ми! Кой го каза да дойде да го сейвна? Така как имам кръв по тялото, ще го сейвна хубаво. Черното. Ще сееме смърт сега с него. Надявам се. Защото като гледам само един... Оу... Добре, време да ги разцепиме. Малко да им покажем снайпер скилс, надявам се. Не знам защо мишката ми е... Кабелът по-скоро на мишката. Е, за този на камерата, фак. Сега ако мърда малко по-рязко, момент трябва да играя сега като пълен дебил. Браво, наша се фърли, минус един човек. Айде барбита, елате ми барбита. Оу фак, не те оцелих. Този пич какво направи? Не! What? Как не успях да те оцеля, бе? Как бе? Леле, ужас. Изгубил съм всякаква форма за стреляне с снайпери. Това е много лошо. Оу! Уоу. Формата е временна, обаче класата е вечна. Не, снайпер! Спаси му живота, май! Фак. Леле. На кол съм. Уоу! Ект. О, не успях. Наклони се мен. На козвам ти се разминава, пич, нали знаеш? Мале, къде падна? Не. Вау! Уцели го! Ако го бях убил във въздуха. Остана на точно на един хит. С какво ти да го бях оцелил, ще умре дори с снежна топка. Този пич долу ли падна? Не. Кара странично.
Рун трети. Така. Проблема на тази платформа е, че е твърде... Чай са широка? Да, твърде широка. Не... Твърде не е широка, твърде тясна. Омага. Това е проблема, че не мога да скача горе много лесно. Трябва да карам... Оу, ай, почти умрях. Ей, така трябва някакво... Оу, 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 обърни се. Мале, мале. За малко ме бяха пръснани. Не знам ако не взема някоя улична кола, дали няма да бъде по-добре. Замислям се. Защото зенитрон е твърде бързо. Sculpt. На коса, още малко. Или по-скоро директно да скачам, да не целя да се качам, защото... Не знам, ще бъде твърде трудно, ако се опитам така да направя. Не, глупост, глупост. Тука само... Щях да умра. Спукахте ми гума, нали? Мразя ви, бе! Аре, синьото! Мале! Оу, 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 оу. Останахме двама. Супер. What? Чакай, там е целите. Не, още мъничко ми трябва. Останах последен. Супер. Воу. Леле. Не, отново няма да успея. Знаете ли какво, засилвам се на макс. Просто да видим какво ще успея да ме да налее. Какво ще успеем да направим? Мръднах много тъпо и умрях. Време за реванш. Лошо, че почнахме първи долу и сега може би ще загубим тази игра, понеже резултат е 2 на 1. Но ще видим, времето ще покаже. Кой прави ремонт? Пичове, моля ви се, не се хвърлите. Не е като преди. Аз ще си ги взема пък. Shadow е АФК. Кой първи ще тръгне от там? Минус един. Оу, фак. Минус още един. Изи. Правил го, сено съм го правил 1000 години. Минус още един. What? Това ако не е керене, аз не знам кое е. Просто... Прост Тайлер. Така. А, не те оцелих. Фак! Какво правиш тук долу? Сменяш колата, а? За да ти хвърля един снайпер, ако искаш. Добре. Пич, ти сериозно ли? Омага. Е, представана не можах. Ма ти спуках гума. Къде си? Ай, тука са, ей, тука са. Сериозно, ако не го убиме, тука сме пълни, ние сме пълни ретарди. Как успяхме да го убиме на прата, това беше най-лесният кил, който може да се направи някога. И ние не успяхме да го убиме, вау. Има 2 минути. Бързо мен. А той е бил в другата кола. И rest in peace. Easy ace. 20 подред. Е, стига да е топът ми го зачете. Фак. Този път ще ги смачкам. Гърлото ми.
Мисля да дам газ колкото мога и накрая да спра. Ще видим сам. Но да видим. Трябва да преценя. А, гумата ми! Мале, вижте къде ме оцелил. Ох бе! Чудовища такива, спрете! Ще ме убиете и тука даже. Изроди. Някой се шиба на кола, няма ли да видя по пътя? Стига де, вие сте... Момент. Никой май няма да се качи. Тая игра май ще бъде само на... Снайпери май. Не знам. Сега ще видиме. Май няма да бъде само на снайпери. Пич! Yes! Буднах ли го? Yes! Yes! Не! Тикно се зарадвах и той ме уби. Фак бе. Добре. 6-ти рунд. Аз съм направил 9 кила. Доволен съм от себе си, но не и от това, че ще загубя. По принцип сега загубиме, но... Не ми се яда да загубиме раунд с снайпери. Защо не тръгвате? Вау! А, как не успях, бе! Катем! Този не го видях, иначе... Фак. Фак. So close. Jesus, не успях. Провалих се, аз съм провал. Последен изстрел. What? Сблъсък във въздуха. Е, стига да е. Той рунд си излагам. Уау! Това беше епик. Не. Не. Не! Фак, аз не трябва да умирам. Браво, бе! Герой! Той ще доби най-важен човек. Тия стават все по-близо и по-близо до нас, което е много лошо. А ние не ги убиваме. Добре! Най-накрая някой да убие някой и това да не съм аз. Добре. Това трябваше да бъде дабл кил и то изи дабл кил. Умри бе! Фаааа, куку! Какво правиш бе, дрифтове? Не! Айде бе! Това чаках много време. И така хора, надявам се да сте готови за последният и решаващ седми раунд. Това ще бъде епик. Не ми свири бе. Знаете ли какво? Не, стой! Исках да си взема аудито! Е, отиде твърде далеч. Знаете какво ще го причакам? Ще го причакам, искам аудито. Стига да не завине надясно. Добре, не зави надясно, не зави. Спри, спри ма. Спри! Не, искам го аз! Тимворк. По принцип исках аз аудито, но айде ти си го взимай. Защото...
Зентоното е по-бързо. Пич, поне си служи това отгоре, бе. Уау. Уау! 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 Не! Хора, това може да бъде решаващият ход просто. Бях ли се качил? They were all rip. Ох, нещо гръмна. А? Нещо падна стълб. Нищо особено. И така. Моментът на истината. Мерси, че ме бутнати. Аа. Още не съм тръгнал и вече ми... Оу. Sad face. Все пак, хора, това ще бъде всичко този гейм. Надявам се да сте доволни и да ви е харесал. Ако е така, харесате го, оставете при коментар. И се абонирайте за моя канал, за да мислите всеки ден. Бъде чак с мен, ще се видим в следващия клип. Чао!